Инсталираме спокойствие у дома. Новият регулируем междинен улей е направен в сътрудничество с монтажници, за да се улесни още повече комбинираният монтаж. При монтажа на комбинирани покривни прозорци, измерването на ширината на гредите и разстоянието между тях отнема много време. А понякога, когато покривната конструкция е скрита, не е възможно да се направят нужните измервания. В някои случаи може да се установи, че гредите са изкривени едва след отварянето на покрива. При тези обстоятелства, когато поръчаният междинен улей не пасва, се стига до забавяния и нужда от персонализирана поръчка. Ето защо представяме новия регулируем междинен улей Velux. Това иновативно и патентовано решение улеснява монтажа на комбинирани покривни прозорци, тъй като улеят е регулируем за ширини от 100 до 160 мм. Регулируемият междинен улей е обстойно тестван в един от най-големите атмосферни симулатори в Европа, за да гарантира, че предпазва от най-тежките метеорологични условия. Многослойната дренажна система улавя и отвежда ефективно дъждовната вода, за да предпази покривната линия и да осигури водонепропускливост. Регулируемият междинен улей Velux е включен в новото монтажно решение Енергия. Изолационната рамка намалява загубата на топлина и елиминира студените мостове. Пародишещото фолио осигурява водоустойчиво уплътнение между прозореца, летвите и подпокривното фолио. Независимо от размерите на гредите, може да се очаква перфектно пасване всеки път. Монтажното решение Енергия на Velux съдържа всичко необходимо за един още по-добър монтаж.